Здравейте хора, добре дошли в едно ново видео, където днес ще играем на Murder Mystery. И се извинявам, че не съм качвала от доста време, от една седмица, но това за мен е доста. Просто когато почна да снимам видео, винаги ми излиза някаква работа или нещо. И да, между другото, най-накрая са апдейтнали играта, защото до преди един час беше още коледно. Както виждате, вече не е Коледа. Нова година мина отдавна, Коледа също, затова че време беше. И в момента чакаме да свършат игра. Какъв е този дядка? Окей. И Виктори. Най-накрая. Между другото ми остават само 91 парички, за да може най-накрая да си взема и пистолет. Не да съм с този бейсик пистолет. Хаус 2, ама не виждам картинки. Innocent. Защо? Скука. Това е за мен. Аз събирам. Мои са. Оу! Пак ли е този дядка? Добре, нека видим колко парички събрахме. 923. Окей. И сега какво има? Хаус 2 пак. Не знам защо не ми излизат картинки. Явно не са и апгрейднали. Не са и апдейтнали напълно. Не знам. Ранър. Ете ли покрия се. Мога да бъгна в стена. О, хора! Аз забравих, че мога бъгвам. Ма... Тук. Ако бъгна... Не. Няма. Точно тук няма. Ще се опитам да бъгна. Ето. Тук може би? Сега. Искам да бъгна. Моля те, искам да бъгна. Не мога бъгна. Помощ. Help me.
Моля да се скрия тук. Мога. Чакай. Хайде бе. Не мога. Окей. Аз... Добре. Колко хора се събраха? Офис 3. Не, Вилап. Не, това. Ще пробвам да бъгна тук. Моля ви. Махнете се от мене. Ей, тая овца много ма дразни. Пак иносент. Къде се падна мърдър? Просто се крие. Да. Ау! Това заболя. Мога да бъгна. Хайде. Хайде! Малко ми трябва. За малко да бъгна. Човек, не ме излагай. Хайде! Бъгвам! Не човек, хайде, моля ти се. Явно няма да мога, но... Окей. Чакай. Не, тая кемпи не ме интересува, човек. Помощ! Човек, бах ти! Искам да бъгна някъде. Ще бъгна и тук. Хора! Аз ли нещо направя както трябва или... Така. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Не мога. Тази наистина ли е без глава? С хедлес ли е? Тази е с фейк глава. Да, тази е с фейк глава. Толкова ни личи, че... Нямам думи. О, колко стотинки събра! Надявам се днес поне една победа да имам. Защото се изнервям. Хотел. Както и да е, добре. Хаос 2 ще...
Мръзна ми. Поне... Къде му бъгна? Видях. Кой е? Ой. Мале, хора. Как оцелях? Къде е шерифа? О! Окей. Целият китайски народ се събра. Кога ще се паднем Юбейс? Не, накрая. Евала игра. Евала. Така. Здравей. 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 Баба. Баба. Как не те оцелих, бе? Човек, оцелихте! Къде си? Не виждам никой. О, здравей, приятелю. Третия етаж ли сме? Окей, окей. Здравей. Сега ще умреш. Смъртта ти наближава. Ес, умря. О, здравей, женички. Бай, женички. Тук намерих златна мина. Не е ли Виктори? Бързо трябва да го намеря този. Бързо трябва да го намеря този. Този се изкрил някъде. Където аз не знам. Здравей! Yes! Победа! Знаех се, че ще там. До тук ще приключвам, хора, това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, оставете по един лайк, абонирайте се за канала ми и чао!